И не можах да си довърша клипа и без да искам съм натиснала не. Без да искам съм натиснала не пауза, а край на клипа, без да искам. Така, в коментарите моля ви напишете според вас кой е прав. Така. Исках да го оставя на пауза, за да се избърша с тази кърпа, червената. Да. А пък... Боже, че съм. Добре, няма значение. Много ме е приятно да стоя с вас. В смисъл, в момента аз не ви виждам, но знам, че вие ще видите този клип. Знам, много съм грозна в момента и го казвам и си признавам. Признавам си. Абсолютно. Добре. Няма какво да казвам в тоалетната, защото... Няма как да не съм в тоалетната, защото ще... Разсърдена съм просто на мама и не съм много сърдита, но ми е гадно, че дори сега има огромен шанс и ми казаха, че няма да яда вафла, защото било егоизъм. Да плачеш, защото обожаваш морени, а пък батко ти мрази морени, а пък иска половината от морени. Добре, това е странно и гадно. Странно и гадно, но какво да се прави? Добре. Ужас, не мога да преобръщам камерата. Добре.